Вярен? Не, а по-късно. Така, не ме интересува. Качи се в студио. Аз ви разпореждам. Сложи белезници. Ама какво нарушение направи господина? Не изпълнявате. Какво снимам го? Колегата му, Живко, бившия колега полицай, него не го съм съвил, мен съм. Аз не виждам господина, защо трябва принудително да го отвеждате. Извинявайте, какво е направил господина? Не, извинявам се. Не, какво е направил господина? Обяснете ни. Не е история полицейско разпореждане. Какво е полицейското разпореждане? Какво е? Аз се качи в автомобила. Вие не сте човека, който може да заповядате на някой. Мръднете само да не му пречите. Ена там мръднете да не му пречите. Може ли такова нещо да се случи? Мръдни само да не им пречиш. Бившия колега. Мръдни само да не им пречиш. Не го санкционирай от нас веднага да се случи. Е, бившия ми колега само... там на спирка така беше справа. Само не им пречи. Не им пречи. Не. Само не дей да им пречиш, нека си вършиш работата. Добре. Подкрепление са шефът. Ти не им пречиш с нищо тук, да им вършиш работа. Още един екип. Трябва си, че да заключат. Ти им, ако не им пречиш, нямат право да те заключат.